Здравейте, казвам се Ваня Пашева. Дойдох в Норидент преди 2 години с две много сериозни инфекции. Дойдох от чужбина, бях посрещната тук, сякаш като у дома си в моята къща. Екипа на доктор Нори, нямам думи да говоря за тях. Всяка дума ще е малко. Значи те са едни много хубави млади хора. Всички са специалисти, работят с много голямо внимание и уважение към пациентите си. Доктор Нори, той е един, така да кажа, един олегнал, един много добър специалист. Аз в тази клиника го усетих, сякаш е баща на този екип от млади специалисти и хора. Той се грижи за тях като баща, а за пациентите си дава всичко от себе си, за да направи нужното, всеки пациент да е щастлив, да е доволен, манипулациите да минат с колкото се може по-малко стрес и по-малко болки. Аз ще разкажа за моя случай. Аз, както ви казах, дойдох с 2 инфекции. Бях поета тук същия ден. Зъбите ми бяха извадени. На момента ми беше направено всичко и на другия ден вече всичките импланти и на другия ден вече аз бях с временни зъби. Грижите и вниманието бяха на ниво. След време, след около 4 месеца, аз се върнах. Свалени ми бяха временните зъби. Аз избрах за себе си цирконий и съм много щастлива, че избрах този материал. Сложени ми бяха леки, естетично добре изглеждащи и до ден днешен, 2 години вече, аз нямам никакъв проблем и бих препоръчала на всеки, който има проблем от такова естество. Елате в тази клиника, елате при доктор Нори и при неговия прекрасен екип. Вие не трябва да ходите от кабинет в кабинет или от клиника в клиника за снимки, за скенери и така нататък. Тук има всичко. И вие ще се почувствате като у дома си, сякаш сте част от това хубаво голямо семейство. От доктори, сестри и така нататък.